Цялата група. Има участници, които не могат да преминат. Има деца сред групата или възрастни хора и не може да преминат по този начин. И какъв вариант може да направим, за да преминем реката? Идеята е да си направим тролей. Като най-опитният от групата, който е водача, връзва се от едната страна за въжето и влиза в реката и преминава. Плува там, не знам, намира начин и пресича. Връзва от тази страна въжето, опъва го и вече всички от групата един по един трябва да се спуснат по него. Става ли този вариант? Да. Друг вариант за тролея може да използваме, примерно, ако искаме, ето тук да си направим лагер палатко и там, примерно, има път от другата страна на ръката, стига буса, всичкия багаж, видяхте колко много багаж носихме, нали? Ако трябваше да го пренесем през ръката, ще да ни е трудно, нали? Затова правим си един тролей и за тролея закачаме всичко за лентите, за ролката и го спускаме от тази страна. Може ли така? Да. Добре. Това е един начин да пресечем ръката. И другият начин е с този въжен мост, който сме си направили. Виждате ли? Там на дърветата, между двете дървета, само че долу сме използвали лента, защото нямаме две въжета. Но пък носиме лента, но може с въжета. Пънали сме една лента и отгоре едно въже. Вие се държите за горното въже и ходите по лентата. Като важно е на лентата да не си дигате краката, само да ги